Здравейте, уважаеми дами и господа, аз съм Цветелин, а това е каналът Вежливия лост представя. Това е първото встъпително видео, което ще ви покажа, това, което ще кача, за да имате представа за какво точно ще се говори и за какви точно неща ще се снимат и ще се показват в самия канал. Аз съм като начало Цветелин, в момента съм на 29 години, от София и като човек много се интересувам от най-различни неща. Хобитата ми като начало са четене на книги, оттам насетне гледане на филми, слушане на музика, изучаване на нови неща, които да речеме са непознати от обществото. Или поне аз лично не съм чувал много хора да знаят за тях. Интересувам се, не съм радикално консервативен човек и гледам постоянно да изучавам и да отварям нещо ново. Затова този канал ще е площадката, на която вие ще видите всичко това, което лично мен ме интересува и оттам насетне това, което аз лично смятам, че на вас може да ви бъде интересно, а ако не толкова интересно, то поне полезно. Или по-точно обратното, ако не е точно полезно, то поне ще ви бъде интересно, ще е нещо ново, което няма сте виждали, най-вероятно. Нали? Не да държа да съм някакъв разбирач от всичко, както е традиционно за българския менталитет. Тоест, това ще бъде реално моята история, преразказана под формата на видеа. Нещо, което ще си бъде изцяло за мене. А вие, ако искате да си разкажете вашата история, ми направете си вие свой собствен канал. Само да не се казва Вежливия лост представя две или нещо друго, защото ще си имаме проблеми. Нали? От сега, шегата и лигавщините на страна, обаче в бъдеще към този канал ще има и подкаст, който ще има за цел да покани и да покаже истории на други хора, българи завърнали се от чужбина в България и какво правят те, завръщайки се на родна земя. Надявам се, че ще ви бъде интересно. Който иска, нека да се абонира, който не иска, да не се абонира. Нали? Не е задължително. Така че желая ви успех, здраве и всичко добро. Пожелавам на всички ни да имаме само и единствено мирно небе над главите си, имайки предвид международните събития, които наблюдаваме в последните години и най-вече да сме здрави, защото вече от всякакви пандемии предполагам, че на вас също ви е омръзнало. Защото на мене вече ми е до над това, което се вижда, вече ми е омръзнало. Така че, айде, лека от мене и успех!